Сега, от югозапада към севера, към Русе, защото една тема, която говорим през последните месеци, ще стане почти година, все още е на дневен ред. Става дума за интензивния тежкотоварен трафик на Дунав мост при Русе. Въпреки, че част от камионите биват спирани на няколко места в вътрешността на страната, опашки в района на граничния пункт блокират движението на леките коли. Образуват се всекидневни задръствания. Каква е ситуацията към момента? Проверява Пламенка Тонева. Пламенка, добро утро! Добро утро, колеги, и от нас. Точно така мога и сега веднага да ви покажа, че ситуацията с тежкотоварния трафик не е по-различна от последните дни, както можете да видите и на място, където се намираме на метри от граничния пункт. Колоните от изчакващи тежкотоварни камиони е в двете посоки. Очаква се този тежкотоварен трафик да намалее с началото на празничните дни в края на тази седмица. Гранично контролно пропускателния пункт имаме информация, че работи на пълен капацитет. От гранична полиция уточниха за БНТ, че на денонощие се обработват между 1300 и 1400 тира, предимно от Украина и Турция. Как се отразява това обаче на шофьорите, които изчакват? Как се отразява това и на транспортния бранш и на всички, които са засегнати от този тежкотоварен трафик? Нека да видим какво записахме вчера с колегата Андрей Кючуков. Пълен кошмар! Всяка страна тук е едно и също. Няма право да спират, имат знаци, никой не е глобен. Ето ги знаци, обърни камерата нататък. Цялата дължина има знаци, забранено паркирането и спирането. Никой не ги спазва, защото няма глоби. От Русе до едно градче Питеще е тук на 180 км. Което се прави за 5 часа, аз ще го направя за може би 2 или 3 дни. С стои, нали, положение. Защото не знам утре дали ще мина. Според мен държавата не взема мерки. Трябва да се измисли някакъв ред на пропускане. Ние сме европейските камиони, минаваме за една минута. Обаче има много неевропейски камиони, които бавят. Сега чакаме всичките тези, за да минем за една минута на таксата мост и на кантара. Карам паркет от Турция за Украина, но вече втори ден чакам тук. От 11 часа вчера съм тук. Преди по новогодишните празници имаше пак такива опашки. Предполагам, че има проблем с организацията на работа тук. Понеже дом от Търно спираха и на Търно, на Гурко, на Бяла. А за 7 часа съм минал 2 км и половина. Тук са около, може би, 100 камиона. А за 7 часа са дошли много повече 100 камиона идват и трафика, много по-голям. 4 дена не мога да отидем на 150 км и са върни. Това е, не знам как да го кажа. Държавниците ни, вместо да минат 4000 камиона днес и да платят мост за 4000 камиона, минават по 1000, защото трябва да направим един паркинг. Ако и със стоката закъснят? А, там е отделно. Нали, зависи с каква спедиция работиш, но си има и неустойки, които са от 100 евро нагоре на ден. Скоро в района на граничния пункт, както знаете и много пъти сме го казвали в ефира на БНТ, че се очаква да заработи и буферен паркинг, който да облекчи този тежкотоварен трафик, в същото време да улесни движението и на леките автомобили. С настъпването на великденските празници обаче по традиция се засилва и лекотоварния трафик, т.е. очаква се много леки коли да пристигнат от Румъния към България. Към вас, колеги. Пламенка, много благодаря. Както и в началото споменахме, тема, която следим вече почти от година, така че ще продължаваме да го правим и с твоя помощ.